Die Roma sind im Grunde nirgendwo richtig zu Hause. Jedenfalls werden sie von überall vertrieben. Ob nun von hier bei uns oder aus ihrer ursprünglichen Heimat. Bulgarien, Rumänien, Ungarn. Ich habe es mit eigenen Augen gesehen. Ich kann nicht von der Situation der Roma im Allgemeinen sprechen, aber das Stadtviertel, das ich besucht habe, war praktisch an die rumänische Stadt drangehängt und nur durch eine Straße von ihr getrennt. Dauernd wurden von draußen Steine hineingeworfen, obwohl die meisten hier geboren sind oder schon eine sehr lange Zeit hier leben. Unglaublich, wie sie überall herumgestoßen werden. Doch bei allem Unglück und Schmerz ist da etwas sehr Vitales, das einen überwältigt. С по-бърза крачка можеш Те не знам как. Аз така може би Боже, въпрос за пари, да. До парите, тях друго не ги интересува. Като че ние сме виновни. Мило, добре, че се сме. Се представя, ако бях представил време седмите съвсем самичка. Амачи! Здрасти! Утре в 9 часа, това баба ти ли? Утре в 9 часа в училище, откриването на учебната година. Нали знаеш? Облечен, приготвен и от понеделник започваме училище, ще учим сутрин. Знаеш. Добре. Първи клас ще бъде. Да, първи клас ще бъде, Санчо, да. Ще извиняваш, за първи клас, този път ще дават 100 лева. Ще дават 120 лева. За него? Да, за сам. Къде му учителката? Аз съм учителката. Аз идвах няколко пъти, вас нямаше. Аз съм учителката. Какво трябва да правим? Молба нещо? Значи, като тръгне в първи клас след 15 септември, след това ще поискат от майката документ, че е записан в училище. Когато той тръгне на училище, вече е записан официално, тогава ще взема документ и ще може да взема 120. Ако искат децата да учат. Няма да пратят децата на училище. Децата няма да пратят на училище. Боже, Катерина, Боже, да вземем да свързваме. Надолу няма да свързваме. Първи клас! Събираме първи клас. Кръстю Асенов, кой номер? Не е ли записан? Никой ли не го е търсил? Кръстю Асенов. Аз сега преди малко бях на Кръстю Асенов. На колко е години? Не е ходил до сега на училище. Как се казва? Радостин. Катя, тук имаш един Огнян. Ето е майката. Ти ли си на Огнян майката? Огнян ще бъде при тази госпожа тази година. Тази година къде е ще Огнян? плаче Искам да го ли? видя. Добре, хайде да продължим, да отидем. Да се взимат на лапята дрехици и да отиват на училище. Дават помощи. Не са дали На помощи. училище дават помощи. Хората, децата сега голи боси не могат да отиват на училищата. Как идват и сега? Те не дават помощите. Прикарат хората сега. Как може някой да помощи? Здрасти, здрасти. Боже, това ли, че е грам български, не знае. Избори идват, трябва да има вид. По-спокойно.
беше Анка. Да видя. Тук са Зои, там... На Зоя е безпъща. Тук на Юри. Тук на Анка. Да. На Юри искам... Не на Юри. Тук на Анка, таткото или майката. Там ли са? В събота, да, нищо, че е събота. Утре е събота, утре от 9 часа на училище. Откриването на учебната година само без чанти, без нищо. От понеделник започваме училище от 8:30. Добре. Утре да ги измиеш, да ги оправиш децата. Нали? Ще правят снимки. Добре. Довиждане! Мирославе! Утре на училище в 9 часа. Къде е баща ти, майка ти? Утре на училище, Мирослав, да го доведете в 9 часа, дали знаете? Утре в 9 на училище за откриването на учебната година, от понеделник в 8:30 почваме. Изкарайте коментара да гледате. Чао. Мария видя. Да. Болно била от шарка, няма да идва сега. Стига. Хайде, тръгвайте си. Спреч! Хората са съвсем за друго тук. Защо така скандирате? Свърших, готова съм. Иванка, Калинка, Огняна. Да, здрасти, Миша. Здрасти. Отиваме вече в 6, свършихме. Обикаляхме децата. За първи клас ги обикаляхме. Имайте мирно!
Поздравление към първокласниците и към всички ученици, учители и родители ще поднесе директорът на училището господин Митко Митев. Запазете тишина! Уважаеми учители, на вас, обществото и родителите възлагат най-високата отговорност – обучението и възпитанието на децата си. Вашата високохуманна професия изисква максимално себеотдаване, защото вие с вашите знания, упорит труд, обич и търпение формирате бъдещето на България. С това тържествената програма по случай откриването на новата учебна година в 6-то основно училище Братя Миладинови завърши. Отиваме сега да говорим. Добре. Колко захар? 2 захар. Добре. Заповядай. Благодаря. Сега да се взема с работата, да ги приготвя за супа. Това какво е сега? Брашното ли? Това е брашно с вода. Приготвям за бульон. Ми слагам моите тайни. Твоите тайни, о. Да. Няма да кусаме кафето сега? Вкусно ли? Знаеш ли колко деца в квартала долу-горе не отиват на училище, не посещават училище? Аз не мога да кажа с точност цифрата, но след 89-90 година има голяма промяна. Много деца не са на училище, може би, но... Повечето родителите не работят, нямат пари да им купуват дрехи. Може би 70% от децата не са на училище. Сливен е текстилен град. Шили за Османската империя униформи. Тази работна ръка, която е необразована, така да кажем, това са първите съкращения, които захванаха циганите, ромите. И от тогава насам вече децата, икономически зле или едно семейство, гледат да оцелее едно семейство. И от това, тази е причината, че много деца не са на училище. Много деца взимат да работят, още от малки чукат орехи. Аз учех само с цигани. Ти учиш ли с българи? Ами бях втори клас, когато построиха... Когато разделиха? Когато наразделиха. Ти 60-ти набор си. И първи със сестрата. Ти си 5 години по-голяма. Значи във втори клас. Ти първи учеше с български деца. Ние бяхме заедно. Въобще е мешано. Да. Български, цигански, турски. И разделиха българските деца. И ние останахме само ромските и това е. Просто бяхме свикнали с българите. Образа на циганина, това е нещо, се е свързано с нещо отрицателно, че може да те излъжи, може да краде, всичко отрицателно. Но не е така. Не е така, защото по комунистическо ние не познавахме нито наркотици, нито проституция, нито убийства по телевизия и така. Но ако има някои, които от тези роми работят, като че продават наркотици, че са сутенери, имат проститутки, те не могат сами да тръгнат да правят тази дейност. Защото, знаете, има някой по-голям отгоре, който ги държи и ги крепи. Все пак българите живеят в друга среда, а ние тук сме затворени в един
кръг и виждаме само едни и същи неща, които даже едно игрище няма за деца, един парк няма. И те децата какво виждат? Нищо. Кой клас сте вие? Първи Първи Повторете го още веднъж. Първи клас. Още веднъж. Първи клас. Добро на български говорете. Какво му каза? На български. Какво? Да? Искаш да стоиш? Само да стоиш, да си почиваш. Не искаш да рисуваш. Ще дам пластилин. Тук, какво е това? Как се казва? Това е нашата класна стая. Тази класна стая се намира в училище. Какви сте вие? Ученици. Ученици. Сега вече. Къде отивате? Спрете! Мария! Кой би? Кой би? В училище. Когато звънне звънеца и влезем в час, навън не се излиза повече. Добре. Мария, не така. Мария! Николаева! Спри! Утре искам 5 тетрадки по писане. Мария, тук съм аз. 5 по математика и 2 химикала. Хайде. Стига вече. Боже, едва издържам вече. Иди ми да ги изпонабия, а не мога един да щипне или да набия, да направя. Само правя забележка. Тук какво мисля до мен? Момиченце, искам да менти Руме, искам да минеш зад мен, ако обичаш моето момиче. Зад мен искам да минеш. Хайде. Мария, спри! Тръгвай. Хайде, Калба. Вики в халта ми, че се научиш. Довиждане. Довиждане. Стевке, он е буклук, не дойде да оправи пианото. Аз разбрах, че няма да иска да има.
Защо? Ами защото в квартала не искат пристиганите беги. Значи, от този конкурс вчера, дето се явихме. Аз виката помня, ти си много хубаво момче, много добър музикант. Ами за сега има 80% има надежда, защото той ми каза, пък той като каже човека, значи е верно. И най-голямата ми мечта беше да ходим на почивка някъде с теб. Обещавам ти го това от 10 години. И все не може да се реализира. Все нещо става. Но този път Господ с нас ще бъде. Нали знаеш, надеждата последно умере? Тъй, че... Ти. Дано да стане твоята. И за по-нататък мисля и аз да спра да намеря нещо друго. Защото с готвенето е много трудно. Като продам всичката супа, мога да отдела от 8 до 9 лева. Но поне с авторитета си продължавам някой да имат доверие в мен и ми дават хората. По някой път, като отида при приятел, не ме връщат. И аз му обещах, че ще му ги върна след 2 дена. Не бях сигурен дали ще му ги върна, но в момента... От най-честния, от най-оправния човек може да станеш един мошенник и какъв ли не в очите на другия, например. Той не е надеждата, супата. Трудна работа. Ние вече коя година? Някак се се справяме. 15 години сме така, нали? Ами 96. 94-та година сме така. И четвърта, да, че като се върна. И край. Е, така сме на тая криза. 15 години са ходим на този орган. Ами от демокрацията. Остави демокрацията. Аз не го одобрявам този строй. Тая демокрация не е одобрявам. Това не може да бъде живот. Не може да продължава така. Тая демокрация за някои хора. Това е. Крадците, мошенниците и да ни каже кои оцеляват. Да. Този мониторинг съвпада с предизборната кампания. Основният... Добър ден. Ние започнахме с малка част от пресконференция, но като чакаме да свършим някоя полезна работа. Грамотата за господин Йордан Лечков, Бет община Сливен, за неговия личен принос в този процес на модернизация на общинската администрация, който прави живота на гражданите в столицата. Връщам се назад, аз 3 години и половина назад, как компютеризирахме общината. Да. Това, нали? Без това нямаше как да стане. Забравят обаче бързо хората. Ако гласа народен каже той да бъде следващия кмет, предполагам, че още по-добри неща ще се случат за община Сливен. Всичко най-хубаво. На Лечков нищо направи. Сега остана 2 дена за изборите, почна да разкупува улиците. Викаме за канализация и
господине. Искаме да има накръв. Значи, първо се задръсте. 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 Второ, днеска, 24 хиляди няма в каста. Като няма вода, кой трябва да плаща? Пак трябва да... Кажете ми това, кажете ми това, разбира се. Нито той е виновен, нито аз съм виновен. Като страдат. Защо знаеш? Идвайки прилежно, това момче, аз съм дошъл. Лично аз съм дошъл, платих за водата, лично да дойде канализацията да ги изчисти. Лайнома, какви да е? Приятно да говоря. Нека да има управия, да управляват, всеки ще плаща водата и тока, както плащат и водата ще плащат, ама да има ред в квартала. Чистота да има. Ние не сме много просто от хората, от българите. Нали знаеш, че ако тръгна тук, аз мисля, първите пари, които бях дал, са за тук. Нали знаеш? Вадо, някакви и там като крадат, на кой да дам, на кой да... Канализация излезе златна долу. Колко 50-100 хиляди лева излезе, дяко ги взе и освои ги тъй нататък. Защо в България прият разлика помежду малцинството и българския народ? Защо българският народ се е създаден да има работа да работят, а малцинството да седи по комарите, да седят по улиците? Защо като този време идват да гласуват от малцинството, търсят глас, с пари подкупуват, после не ги признават за нищо? Дайте малко права и на нашите хора. Помогнете на това малцинство да имаме учени хора, да имаме образовани хора, които да владеят, да работят, да живеят съвременния живот. Който ще дойде, дали си Лечко, дали си Оре, аз тук нямам никой. Трябва да се оправят нещата в картона. Разбираш? Викам децата, например. О, брат. Аз не искам кварталът ни да бъде в това ниво. Има хора с условно образование, не знаят да четат и да пишат. Какъв е проблем? Ние държим ли сметка на това 6-то условно образование? Те ли ти трябва да държат сметка? Чакай! Защо не направим така да има един инициативен комитет от тук и да държим контрол на това училище? И който не отговаря там за 6-то основно училище, както се гледа работата, да няма допир такива ученици, учители такива. И те са учители бас бая, взимат заплата. За какво ги взимат тези пари? Не взимат пари повече, понеже ние сме били трудни деца. Какво значи трудни деца? Само до 8 клас има тук. Няма повече. Трябва да имаш много висок успех, за да влезеш в някой друг. А тук успех е много трудно, много ниско. На времето аз съм учил съм в една паралелка, където 4 души цигани бяхме, 28 души българи. Изискванията бяха съвсем други. Турци, българи, цигани, китайци, еврейци, всичко на едно бяхме. А сега отделили 8 основно училище само българи, 6 основно останало само малцинството. Къде е това? Това не е ли расова дискриминация? Тук сме заградени с панели и определена граница, къде трябва да се простира гражданите от центъра, нашите братя, нашите съграждани от българи. Те разделиха и не ни оставят да се разширим или пък да живеем заедно с тях.
Ангели. Тук пък излиза работата, възпитанието от къщи как е. Езика. Не е важно езика. Не, има деца, които не знаят български. Възпитанието в къщи, много е важно възпитанието в къщи. Браво, много добро. А тук ние говорим само на ромски и като тръгнат нашите деца на училище, много ни е трудно. Тук трябва ние да създадем нещо, както съм споделял с вас, и като нещо като библиотека, като едно малко училище, с дидактични игри. Въобще да подготвяме децата за първи клас. Да създадем някаква основа. Едно къща без основа не е къща. Тя ще падне. И точното. Значи аз само съм говорил тук на цигански в този квартал. Имам средно образование, но като взимам да пише, правописни грешки имам. Правописни грешки имам, аз сам си ги, след като пише и гледам, тук направих някаква грешка на моменти. Защото само на цигански сме говорили. Няма една библиотека тук. Добре, че има такова барче, че тук едва поне си чепим езика. Училището трябва всичките цигани да се разпръснат по българските училища. Това е. Не трябва да има такова училище, според мен. Не трябва. Okay. Искам да извикате толкова силно, че да падне квартала. Да ви чувам! Кънчев! Кънчев! Това е вашият кмет, ще направите правилен избор. Добър вечер на квартал Надежда! Как сме, братя? Купона как върви ли? Господин Галин Кънчев! Искам да дам думата на Юлия от 4-ти клас отличничка от 6-то основно училище. Господин Кънчев, ако аз бях 18 години, щях да гласувам за теб. Защото вие 10 години помагате моя квартал, моите граждани. Да гласувайте за господин Кънчев. Галин Кънчев е един много специален човек за всички нас. Галин Кънчев е един много добър менеджер, който може и умее
да владее ресурсите, финансите, защото при него работят 862 работника и по-голяма част от нашите братя. Ние сме гласували абсолютно за всяка една партия, за всяка една мафия бих наречил. Опитахме и БСП-то, опитахме и СДС-то, накрая се обърнахме всички и с нашите 830 гласа сме направили господин Левски от кмет. Така ли беше? Вижте какви проблеми създава в квартал Надежда. От парче по парче асфалтира по 2 санта. Стандарта на асфалтирането е 9 см. И каза, че той циганите може да купува, ще напълни цял чувал пари и ще го купи като прасета. А ние с прасета ли сме? Точно поради тази причина това мошенник ние трябва да го свалим, защото той отново възкраси мафията, той отново възкраси наркотиците, той отново възкраси проблемите ни има в нас Сливен. И ние ще разберем от това, че ние можем да го наказваме, когато гласуваме за господин Галин Кънчев. Сега ви представям тук на сцената по Исланд и за Джасеве! Айде! Джани! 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 Punjabi. कैसे लिखने भी गिने रोमानी ना चाहे ना रोमा से अवतार ही दिया जाने ना सारे नदी में कतर से अमरोमा Punjabi Punjabi अमरोरितामी रोमानो हस्ते में अनो Punjabi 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 अमरोरितामी रोमानो हस्ते में अनो Punjabi मेरा गोया आमन सुना इंडिया नियम दिलम का मेरा और रोमते गिलवा मेरा गोया आमन सुना इंडिया पंजाबी पंजाबी अमरोरितामी रोमानो हस्ते बे अमेको पंजाबी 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 अमरोरितामी रोमानो हस्ते Аз имам желание от много години да няма разделение между хората. И не веднъж съм ви го казвал. Че всички дишаме един и същи въздух, че всички едем един и същи хляб. Аз не искам, когато някой от моите братя отиде да търси работа и те казват, щом си циганин, няма за тебе работа. Аз не искам, когато отидете някой кафене да пиете кафе някъде да не ви пускат. Тук квартала е пренаситен. Разгледал съм тук земята. Значи около 200 декара могат да бъдат отделени и да се почват да се формират нови квартали, нови населени места. И аз няма да ви предам. А те, които 18 години са го правили, ги накажете. Победа! Победа! Победа!
Как ще направи нещо за квартала, когато той е похарчил 50 000 лева тук в квартала? Да купи гласове. Говоря за най-малката сума. После той, когато дава в парламента един бюджет, че квартал Надежда в град Сливен, квартал Надежда се нуждае от реставрация и тем подобни, отпускат 100 000 лева. 100 000 лева за квартал Надежда, 10 за реставрация, 90 от джобчето. Той има полза от квартала. Той е прав. Значи тук са 20 000 души. Тук в квартал. Значи едно 20% от града. На някои хора от общината, на тях им изгодно квартала да е в кал. Защото постоянно се отпускат средства и той си пълни гушата по този начин. Той не иска да е добре квартала. Ако го направят квартала, няма да има пари вече. Откъде? За него вече няма да остават. Разбираш ли? Сега нашите хора, ако знаят колко милиона евро ще има за този квартал, за града, те са еврофондовете, няма си на представа. Няма си на представа. Смятай, че тези избори са много важни. Сега. Вчера взима 1000 лева лечко. Аз ще го питам, добре. Абе, сега Галин дава най-много. Дай да се разберем. Сега да се покаже, че не е скрънза. Че иска да покаже човека, че ако мини на власт, може да върши нещо за квартала. Не, брат. Не, аз съм против, дали за него, дали за Лечко, мен не ме интересува никой. Защото аз отивам, идва ли Лечко, постригвам го, идва ли Галин, постригвам го, прибирам си парите. Аз съм такъв независим. Обаче, сега, не може да пилеят пари наляво надясно, да пилеят, защото е кокъла много голям. Просто нямате на представа какви евро, милиони ще идват тук. Ще вълът тъй. Много. Ще приказа само 2 думи да изляза. И който остане на глас, той ще си е добре. Защо говориш за Галин да го прави? Защо Лечко скрип резервния бюджет от общината? Ама кой ме интересува къде ме? Аз да не бях там. Не, за всичките говорим. Не само да пилеят пари, да дадат пари. Да правят квартала. Защото живеем тук. Защото мачка ми кълта. Извинявай много. Като че ли аз и тук да карам в тебе. Разделяй и владей. И тъй направят. Ние като овце се разделиме. Разбираш, като стада. Не е правилното. Не е правилно, ами как ще е правилно? Ама брат, аз ще кажа, българите имат сметка от това. Ами аз какво ти казвам? Аз какво ти казвам? И когато народа не е добре, по-лесно се управлява. Всеки би гърди, а пак нищо не показват. А сега, вижте, Галин, нали? Дето казвам за Галин Кънчев. Никой не е върнал. Долу. Никой. Особено от вашите. Аз ти казвам нищо лъжно към Галин или към мен и менторства Галин или Лечков или Хасан. Важното да се направи нещо за този квартал. 4 години. Дойде ли, посети ли квартал? Не. Защо? Дойде време да гласуват за него и идва. За какво ще ми идва? Аз ако съм ще ме срам да дойда тук в квартала. Че не, той нямаше час за приемен ден, бе. Той къде е ходил? Той въобще не е седял в Сливен, бе, общината. Той нямаше час въобще за клиенти. Еми, дойшъл тук да бие гърди и пак да иска да спечели. Аз ще го ибаш, матката ще го иба. Ето това да грее топка с Стоичков той. Кокъл е това. Няма кокъл, няма мръвка. Който изял 4 години, достатъчно му е. Да работим, да отварят фирми такива, да работим и. Млади момчета сме тук. Няма да крадеш, ще взимаш. Не краде то. Аз не крада. Трябва да ти да работя. Тея. Добре, ние от ромската организация предлагаме на много родители да вземем децата, да ги пръскаме по всичките училища. Тази ромска организация, която с госпожа Стела Костова, в момента това е голям труд, голям напредък. А вие като родители радвате ли се, че не е в 6-то основни, а в 5-то основни, в центъра, дето учи? Радвате се? Радвам съм. На 6-то по-хубаво. Оттатък децата по-бавно се научават. Не, тъкмо обратно.
На пето там е елитно училище. Там взимат много мерки. И той и в шесто взимат мерки, но за разлика той е в центъра. И иначе вие се радвате, че в центъра учи Елена. Повечето българи там, тя самичка. Емиле! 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 Айде, уши. А? Няма ли да му е да дойде? Добре. Добре, хайде всичко хубаво. Мишо! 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 Айде на училище, Мишо! Добро утро! Това е бащата на Мишо. Добре, той вече е събуден. 6:30, добре. Зорке! Зорке! Айде на училище, айде, добре. Добро утро на всички! Добро утро, Демир. Стана ли, Демир? Тъй. Чай да го видим. Демир, стана ли? Айде. Добро утро, Елена. Елена. Първа смяна сме. Вчера особена. Айде, Румяна, на училище. Рацимация. Катерно сербези чували се. Да, стартът сербези тая. Спризи, килички. Спризи, бе. Етнайки ще бача, му дат най-баро пиянка с Поделиски.
Му права пиес. Като и... И кой тук е... Стар стегнизето, това старата румята каза, кото беше. Айде, по-бързо се движете, че ще закъсняваме. Айде. Давайте на такова. Да не закъснявате. Айде, моето момчето, чуйте. Разбрахме ли сега, като слизаме да говорим на български? Така, с децата ще си играеме. Нали се познавате вече с децата? Вие сте трети клас. Че как? Трети. Така. И аз съм бил като вас, и аз съм си играл като с децата. Добро утро. Добре, колеги, тая година отново стартираме с нашата програма. Десегрегация Сливен. И в крайна сметка за това се борим. Нашите деца, нашето бъдеще да бъдат по-добре от нас. И това гето малко по малко да излиза навън. Ромска младежка организация е създадена точно преди 10 години. В Сливен в момента по нашата програма Десегрегация учат в българските училища 421 деца от квартал Надежда. Тези деца се извозват от 22 координатори. Те са моста между родителя, училището, училищното ръководство, учители. Надявам се, че родителите вече разбират, че в крайна сметка това се прави за тяхните деца и това е по-добре. По-доброто за нашите, за ромските деца, защото интеграционният процес, в крайна сметка, без него няма да има развитие на нашата общност. В България в момента, ако не се лъжа, бяха над 480 училищата, сегрегирани и изолирани училища, където не получават нищо, никакво образование. Това е нещо страшно. Не се ли помогнем сами, не излезем ли от тази немотия, от тази неграмотност и от тая кал, никой няма да дойде да ни помогне. Той ни е целта. Пригответе си доклади и работи, знаете. Ето, Ангеле. Емил бяга от часове. Емил, не знам, сутринта ще поговорим пак малко по... По-добре ли са децата? Мисля, че по-добре, по-добре. Свикнаха ли с българчета? Аз умишлено се дърпам по време на междучаси, дърпам се от децата, за да общува с другите деца. Общуват. Общо взето там нещата вървят малко по-трудно. По-голямата част странят от нашите деца, въпреки че в Пето са едни от най-добрите дечица, добре облечени. Не можем да кажем, че
Има разлика между български и наши в облеклото, но някъде не са приети. Дъщеря ми учи там 5-та година вече, в 5-ти клас. Всяка вечер дъщеря ми, като се прибира от училище, става с впечатление и разочарова на детето, че много я обиждат в класа и постоянно натъкват, че е ромка и даже викат, татко, вика, искам да дойдеш, вика, да ми вземеш отпуснато, вика, да му преместиш, вика, да му вземеш, вика, в друго училище, да му преместиш, в 5-то неща да уча. Искам да кажа, че нещо с едно, аз като координатор в 5-то така излезе работа, че не си виждам работа. Той ти говори за отношение на учители на деца. Той ти говори за твоята работа. Знам, но все пак засяга, защото тя, ако нещо има някакъв проблем, не идва при мен. И сутринта. Трудно е. Трудно е, да. Трудно е. По-трудно се възприема. Политиката на училището е малко. И останалите съученици обиждат другото дете, българското дете, му казват, че е цигане, защо седнал с него в един чин. Ти това нещо как го възприемаш? Въпрос на възпитание вече от дома. Значи детето, българското дете, което седна с моето дете, и викат на него останалите съученици, че той бил цигане вече, че защото седнал до дъщеря ми. Има ги навсякъде такива неща. Там заедно с нея, сега чувам тези думи. Не бе, може бе, сега той не може да сподели всичко на тебе, да сподели всичко на баща си. Може да каже всичко. Винаги сме имали проблеми с този училище от първата година. Като има проблеми, може да отида да поговоря там с децата, или с... Прав си, като родител, аз като родител бих постъпил по същия начин и бих била дори по-остра спрямо учителите, защото се държат по такъв негативен начин с детето. Какво ме е направило това дете? Какво е по-различно от другото? Толкова хубаво дете. Госпожо Чумирова, класът е готов за часа по човек и обществото. Добро утро, ученици! Добро утро, госпожо Чумирова! Пожелавам ви приятна работа. Седнете. Раницата се остави. Остави се раницата. Седне тук, да не е празно, така? Горе-долу. Добре. Къде се влива река Дунав? В Черно море. Покажи Черно море. Така, покажи къде е нашата столица. Столицата ни е София. Столицата ни е София. Намери град Сливен на картата. Така. Кой беше най-високият връх на Сливенската планина? Кой връх беше? Намери го. Българка. Браво, седни. Я, Еленка, да излезе на дъската. Хайде, Еленки. Да покажем посоките на света. Вземи показалката. Северна. Високо. Северна. Повтори. България. И крачетата долу. Южна. Не е го западна. Южна България. Елена, България се намира в кой континент? Кой континент, Елена? Кой ще помогне? Вили, помогни. България се намира в континента Европа. Повтори, моето момиче. България. България се намира континента. В континента Европа. Седи, моето момиче. Така. Проблемите, които имаме по отношение на интеграцията, са именно с децата на родители роми, които са от южния квартал и са в едно по-особено социално положение. Тяхната национална психика някакси като че ли ги кара да имат недоверие в образованието, макар че иначе пък са
с изключителен афинитет към музиката, към танците, към игрите, към забавата, което е нещо така много приятно на моменти, когато го наблюдаваме. Понякога ние, които така се трудиме твърде интензивно, им завиждаме, защото те живеят някакси по-лесно и по-безгрижно и по-непретенциозно, разбира се. Ако това има някаква така следа от известна генетична така предразположеност, това е в това отношение, за съжаление. Говорим точно за това триединство. Родител, ученик, училище, за да можем всички заедно съответно да постигаме най-добри резултати. В противен случай само едната институция не може нищо. За съжаление, при тази общност в Южния квартал, квартал Надежда, така много хубаво си име има, дано и там да се породи някога надеждата, но на безотговорен човек ние не искаме да помагаме, който е решил, че ще има примерно 10 деца, само че той не може да осигури или не влага труд да осигури издръжката дори и на един. И това е много съществен проблем. И разчитат на помощ само и отвън и оттук. Да. Вземи една табуретка са е там тук. Искам да ми обясниш какви уроци си взимала. Значи преди 2-3 дни. Един урок, който по това съставка. С какво? Определения на думите. Кои разбъркани думи, които са. Я ме обясни, Значи, грешни думи, грешни правилни думи. Да. А обясни ми, коя е правилната, коя е грешната дума, например? Тези са грешните Я прочети тези, които са грешните. И правилните прочети. Добре, бавно никой ни те гони, да? Мандолина. Мандолина. Казваме мандолина, а не мандлина. Мандолина. Знаеш ли каквото има дума? Това е един музикален инструмент, така, подобно като китара, дето са свири, нали? Така, мандолина. Добре, а как трябва да се пише правилно? Не мондалина, а мандалина. А тук неправилно. Гледам тук по-правилно, с червено. Ти го писа мандолина. Добре. Четене ли, писане ли, нещо по... Което най-харесва от всичките тези предмети? Математика. Да. То аз като бях ученик, въобще не бях добре с математиката, ама... А можеш ли с пръсти да събираш? Я да покажем някой... Я? Таблицата знаем? С минус. С плюс. Таблицата знаем ли вече? Таблицата? Да. Цялата ли знаеш вече? Цялата не съм сигурна за цялата. Значи, 3 по 10 равно 30. Добре. Нали? Нали? Я покажи колко пръста имаш. 10. Дай да видя. Аз не вярвам, че имаш 10 пръста. Я да видим. 10. Като махнем 5 пръста, колко остава? Добре. Повтори се. Те такива таблички по...
Как са твоите оценки? Добре ли са? Харесваш ли своите оценки? Доволна ли си от твоите знания самата? Ти оцениш ли твоите знания тук? Оцениш ли твоите знания? Да, само имам една двойка по-английски. По-английски? Само една, ма. Значи от понеделник, след като ти дава задачите вече като домашно в къщи, всеки ден госпожата каза да се занимаваш тук. Ще занимаваме. Тя и баба ти тук, и тя ще ти помогне. Помагам където може, помагам. Всеки ден сватба, всеки. И къде ги слагат? Ще дойде време от една къща по 20 семейства ще излязат. Няма изход, няма. Те на той са свикнали. Едно българско дете, гледаш как се играе сега. Взима едни слушалки, докторски и почва куклата да такова. Нашите как се играят? Слагат було, червислаца и играят хоро на сватба. Той са виждали. Той бе. Той виждат. Той е простотията. Той от малко по закърмено такова. И какво искаш от едно такова дете? А един родител, като има да го женат на 12 или на 13 години, го правят. Да видим, ако има закон, циганите ги познавам, те са страхлив народ. Те са неуки, те са прости. Да видим, ако има един хубав закон, дали ще ги женят. И им казвам така. Вие трябва да учите. Но ще запала. Даже... Ето заповядай. Трябва да учите, за да вземете средно образование, не висше или полувисше, да има учени хора в квартал. Защото хората вече за един метач е с висше образование. Но има и друго. Значи дискриминацията е свръх голяма в България. Понеже аз работя като хранител 14 години. 14 години. И в моя град ми се налагало в повечето случаи да се прикривам. В смисъл, че съм българин. Българин. И последно време, казах, че съм циганин, и сега не съм в момента на работа. Да ви разкажа една тъжна история сега. Раждам 83-та година, Кирчо. И аз, като всяка майка, най-щастливата майка бях на света. Обаче циганите, както знаете, циганките, жените сме в отделна стая седна. И така се наложи, че трябваше да има някаква дезинфекция да направят по стаите, защото имаше такива боболечки. И така стана, че 6-та стая трябваше да я прехвърлят в 7-ма, българките. И точно до мен имаше една много красива българка. И стои така на леглото седнала, не ще да лежи до мен. Аз вика, не искам до тази циганка да спа. Тези циганки много миришат и са много мръсни.
Ами знаеш ли колко болно ми стана? Както бях най-щастливата майка, и аз се разривах, и всичко ми падна, всичко ми изгоря отвъд. Искам да си взема семейството и да съм махна извън България. Защото няма изход. Единственият изход е това. Единственият изход е това да взема да съм махна от България. Не става работа. Нито работа може да се намери. Нито работа, нито закони, беззаконие, всичко направо една голяма каша, където никъде голяма по целия свят. Искам да съм махна от България. Аз мисля, че ако има повече цигани в парламента, може би ще се променят нещата, защото първо ще минат чрез тях. Те са там, ще бъдат свидетели. Кой е само един депутат в парламента и те... Спадаха го, корупция, в затвора го вкара. Не трябва да обвиняваш другия заради твоите грешки. Разбираш? Николай Димовски, скъпи прав. Това народ ли според тебе? Това народ ли според тебе? Народ ли според тебе, бе? Да нямат собствено мнение, бе. С парите да ги командат какво да правят. За 5 лева се продаваме 5 години да теглим. Да си пуснеш пека. Виж така. Виси. Следващи. Виждане? Сгъни ги после пак така, ще трябва да ти удари втори печат, тогава в плика и в романта. Да се подпишеш? Или не щеш да отпусиш? Ето ти виж така. Следващи. Много модерни става. Чакай. Нас слагай. Да. А кога човек гласува? Тогава вече ще им искате. Какво не са направили, какво са обещавали, какво са говорили, какво са свършили. Да ви дават отчет. На 3 месеца трябва да ви дават отчет. Това направим и това направим. Това предстои да направим. Така е? Така трябва да се работи. А не... Чао. Шампанското вечере, Аз повече да пропускате много. Ама да ви падна, аз така иначе, като не беше участвал в това, не беше да ги пият. Ако не беше участвал кой? Голям Тънчев, който беше той. Още на първия тур? Да. Той е много пара.
56 000 цигански гласа, много пари. Тим, министър Радозов, много пара всичко платиха. Даже с нощи, сега даже обикалят плащат. 60 на колко беше? 60 на 40. 40 разлика, това е 20. Вече ако са 50 и примерно както 4 на 46. Да. Аз ще се дозикам с него една. Добър вечер, Николай. Добър вечер и на зрителите. Както вече видяхте, ние сме с господин Лечков. Очаквате ли вашия опонент да оспори изборния резултат, защото основните притеснения на всички, не само тук, и в цялата страна, са за купуване на гласове? Да, че аз категорично заявявам, че аз не съм се занимавал с такива неща. Преди малко го казах на ваши колеги. Държавата в момента липсва. Какво ще направите за града през следващите 4 години, тъй като основните критики към вас бяха, че за 4 години сте успяли да построите една автогара и да асфалтирате една улица? Значи, това не отговаря на истината. Ето това, което говорим като проценти. Самите сливнали оценят това, което съм направил. Аз пожелавам много успех наистина на тези, които са критикували, но нека да се научат да критикуват конструктивно. За Йордан Лечков не е самоцел или не е детска мечта да бъде кмет. Това искам да кажа и да благодаря на тези хора, които са ме облекли през тези 4 години във власт, дарили са ми с доверие, натоварили по-точно и съм носил тази отговорност, която трябва през следващите 4 години също да... Все пак, накратко, приоритета през следващия мандат? Сливен номер 1 в България. Успяхте да чуете. Благодаря. И аз благодаря. Добро утро. Елена, стана ли до училище? Айде, Елена. Те са мъгла много лоша. А? Ами който е с рейса, давайте насам се. Елате тук. Ами да отиват, който са на рейса. Ама не е хубаво там да спим. Тук ще стоим. Който е с рейса да се качва. Да не стои навънка. Козор! Чуче! Много деца има болни от грип. А съм болен ли си? Ай, той не иска така. Постоянно са. Да.
Искате ли да ви изпея една песен? Да, Не, добре, не е добре тогава. Значи като слезем, искам да си приемам. Волете, внимавайте. Желая ви приятен ден. Вие ако сте... Да, знаете ви маршрута. Айде, деца. Айде, по-бързо. Използвате цветните мъжеви ученици, да не е само с един цвет. Можете да се го отсветите. Побързай. Има ли вече готово бобърче нарисувано? Да. И я госпожата да видя кой докъде го е нарисувал. Побързай. Рисувам съм зайци. Елена, ти молитвата имаш ли? Не. Кажи. Жълтата. Понеделник, петък сме на училище. Ами гощина. Петък не сме на училище. Ама за нас не казва. Виж ме, чакайте, дали ще ни кажат. Дали ще ни кажат. Как няма да ни кажат? Или да казват, или да не казват. Може сме ние да на училище, за нас не казваха. Здраво. Благодаря. Имаме 3 деца от 11. 3. Останалите са болни. Щом са болни, значи ще се лекуват, но трябва да ги заведат. Епидемия. Но трябва да ги заведат на личния лекар. Да, имат и бележки и живеят в една стая. Едното дете, ако се разболее, ако са 4-5 деца, веднага всичките се разболяват. А ако има отделна детска стая, значи нормално ще е. Ако едното болно, може и да го преместят в друга стая. Да. Малко условията са... Средно по колко деца имат семейството? 4-5. Най-малко. Средно така, има и 7-8. Тази програма не е обмислена добре. И затова няма да има такъв добър резултат.
Тези деца трябва да нямат проблем с езика, за да могат да бъдат на нивото на другите. Ние можем да спрем ръста и динамиката на учебния процес, да чакаме 2 или 3 деца да научат език. 5-6 години просто имаше така отлив на най-вече деца на родители, повече от, бих казал, интелектуалци или бизнесмени, които не предпочетаха да си дадат децата тук да учат, а някъде другаде. И то именно по тази причина, че тяхното развитие ще бъде или ще бъдат изкуствено заставени по-бавно да се развиват, за да могат пък другите да наваксат. Трябва в детски ясли, в детски градини и след това, след детските градини да се издават и документи, да се подготвят децата. Поне подготвителен клас трябва да. Защото имам желанието да създам нещо за квартала. Моят девиз е една птичка пролет не прави. Да създам някакво подобно като библиотека, като детска ясла, да се обогати речка, да опознаем и на нас ни е всяка една дума, всяко едно изречение българско ни е ценно. Но за деца, които са от много социално слаби семейства, или да ги кажа с многодетни, безхаберни родители, безхаберното, така ще го преведете, безхаберни, то турцизъм. Безотговорни родители, изостанали във всяко едно отношение, за тях просто е абсурд, че тук ще могат да така понеже целият свят е създаден по Божии правила, които ние не знаем достатъчно добре. Здравей, Султано. Как сме? Добре. По-добре ли си? Как си със здравето? Горе пак съм добре. До кога ще си в болнични? Не знам. Нали има бележка? До 10 дена ни даде. 10 дена, значи до другата седмица, вторник, сряда. Или? Ще проверим бележката по-късно. Липсва ли ти училището? Ученичките, съученичките? Липсва ли ти? Да. Днеска знаеш ли кое момиче, дето е болничкото? Александра. Александра. Нямаше кой да я качи на 3-ти етаж, че й помогнах. И пита за теб, къде е Султана? Викам, болна. И поздрави я, вика, и скоро да оздравей и да идва на училище, така каза. Дойдох днеска да ти дам бележника. Бавно сега, отгоре до долу. Отгоре до долу. Виж какъв труд си полагала. Не да работиш физически, а умствено тук. Гледам и шестици имаш, и четворки имаш, и петици. Виж сега, има един войник без пушка, не е войник. И ученик без двойка, той не е ученик. Ще се поправиш успеха по-натай, където не ти харесва. Нали? По история. Историята на България само се преподава, нали така? Да. История на ромите не. Не. Да се надяваме най-скоро време да има.
Ами, ромите, да го знаеш, ние идваме от Индия. Имаме от щата Панджаб, се казва. Панч, романист на ромски панч. Джаб е реки. Идват към Турция и Гърция. Но в Турция пламва някаква чума и в българските земи идват към 14 век накрая. С каруци, който се нарича каруцата Андор. Разбрали? За бъдеще ще те запозная с много, защото нали знаеш, аз уча сега в това в София, ще вземем документ за учител и там на запознават с ромската история и култура. И надяваме се, за да подобрим знанията на всички роми. Значи другата седмица, като си на училище, значи ще наваксваш и учението, което си пропуснала, когато беше болна, нали? С ученичките ще помагам и аз ще ти помагам. Ми желаете скоро оздравяване. Разбрали? Добре. Султана е ли? Да, редовно, но е болна. Да. Дори отидох, проверих, взех бележника, го нямаше нито ме да. Ти нали ще да е Не. Сега оценките са добри на втори клас. Да. Ще се минат нормално в следващия срок. Да. И да имаме надеждата, че ще бъдат приети наши деца навсякъде в обществото. С положителна преценка. 10% от тези деца да излязат с едно по-добро образование, т.е. висше образование, това е голям прогрес. Тъй като това образование, което те го получават, нашите деца, по проекта не се равнява на това образование, което получават децата в 6-то училище. Аз съм оптимист и мисля, че колкото и трудно и тежко да бъде, с всичките проблеми на десегрегационния процес и в резултат на това трябва да видим тези деца по-добри родители, по-добри граждани, по-добри работници и по-добри специалисти. Защото това за мен е много важно. Ако имаш професия, работа има. Тоест имаш бъдеще. Нямаш ли професия, нямаш бъдеще. Днеска подписахме договор и тръгваме за Испания на 15 февруари. Сега този месец. Този месец за една година сме там, на много хубаво място, близо до Барселона. И ще се видим и децата и другите там. И ти ще дойдеш с мен. Много се радвам. Друго? Подписахте ли вече? Да, подписахме всичко. Със сигурност? Със сигурност. Браво. Какво ще кажеш? Ами много се радвам. Най-после да ни се сбъдне мечтата. Да, дай Боже, всичко да стане добре.
Ани, айде, че нямаме време. Усмивка ще направим. Значи, представям си, че съм посланик на ромската държава. Цело радише нашти совена, Рома бутмангена те пиена. Цело радише нашти совена, Рома бутмангена те пиена. Ах, Рома, Battale, bucciovre, amare, Roma si bucciucar. Ach, Roma, ciovre sine, but Battale, amare, Roma si but Battale. Цело радеше наши совена, чавена денте учинена, те наджадена, пе Марянова те пишинен, о Рома си буд бахтале. Ах, Рома, Bud bahtale, bud chomre,